Направо сега. Гледай си отзад там от твоята страна. Тука си добре. Тука си добре. Тука си добре. А, то се е махнало с... Чакай да го пусна малко това от съвсте. Понадаре. Там не мога ли? Имаш тук доста. Давай, да. Още към мен, силно към мен. По-силно към мен. Още, долу. Дай, още напред, само направо. Изправи леко. Изправи леко. Към мене. Не, много назад. Дай, насам. Насам. Тук си лесно. Имаш една, дай още малко. Не, към мене, още към мене. Към мене, дай още към мене. Сега да върти. Трябва да върти. Още мъничко да върти. Още малко. Няма проблем там. Вижда този камък. Там го отзад мина. Идеално. Може ли да се качиш? Дай малко надолу за тия ми, брат. Добре, давай. Дай малко назад, ако искаш да не дереш много. Навън, към мене. Добре. Чакай, Хиро, продават диня. Да купим Хиро диня, да го продават диня. Вземете и за нас една. Какво не разбрах? Вземете една диня за нас. Да, вземем, само не знам кой продава.